Шах на идете и бягаме по задачите. Само 6 единица, обаче сега дружество да видите на такова са също единица. Давайте да правим нещата предварително. Той тук е къде е отзади. Господин президент и главнокомандващ въоръжените сили на Република България, почетния караул за откриване на мемориал паметника Майка България в чест на военните, отдали живота си през войните, от община Каспичан е построен началник на караула капитан Зунов. Поздравяваме по случай откриването на паметника мемориал Майка България. Уважаеми госпожи и господа, скъпи граждани и гости на град Каспичан, вие присъствате на тържествен церемониал по откриването на паметник мемориал Майка България. Гости на събитието са президентът на Република България Георги Първанов, заместник областният управител Радица Тодорова, кметът на град Нови пазар господин Васил Тонев, кметът на град Смядово доктор Сели Севев, в древната първосвещена столица Плиска през 681 година пред света българите заявихме: тук ще бъде свещеното наше начало. Тук ще бъде България. Ще я има сега и завинаги. Уважаеми госпожи и господа, в този момент ритуално се полагат в орадейна гилза 4 турбички с пръст от 4-те краища на България, смесена с пръст от всички населени места на община Каспичан. Символ на единение и свещенодействие. Този ритуал се изпълнява от 4 представители на българското общество, изразяващи приемствеността и взаимосвързаността и единството на нацията. Нека величаем саможертвата на героите пред олтара на Отечеството. Нека да гледаме с достоинство и чест в нашето бъдеще. Да осъзнаем всеки миг свобода и да помним, че те... Госпожи и господа, орадейната гилза се вгражда в пиедестала на скулптурната група от членове на Национално дружество Традиция клон Шумен.
И така, символично в нозете на майка България се полага частица българска земя, обагрена с кръвта на синовете и защитаване нейната свобода и независимост. Благословена да бъде тази частица българска земя. Благословени да бъдат синовете и братята, отдали живота си, за да я има. Свободна, независима и единна нашата мила родина България. Моля господин президента на Република България Георги Първанов и кмета на община Каспичан да открият паметника мемориал Майка България.